Добре дошли в YouTube канала на Bitcoin BG, официален представител на Ledger, Trezor и CryptoTag за България. Подготвихме това видео опътване за настройка на хардуерен портфейл Ledger с Nano X модела. Всички посочени стъпки са напълно валидни и при работа с Nano S, с изключение на настройката за работа с Bluetooth. Но нека да започнем с съдържанието на кутията. Всяко Ledger Nano устройство пристига в запечатана кутия, която съдържа един брой хардуерен портфейл, опътване за употреба и няколко recovery sheet за съхранение на вашия низ от думи. Ние ви препоръчваме да използвате друг носител за своята seed фраза. Ledger Nano S устройствата работят с micro USB, а Ledger Nano X с USB Type-C. Препоръчваме първоначалната настройка на Ledger Nano X да става чрез компютър. Причината за това е, че вашия портфейл може да е произведен преди последната версия на фирмуера и да е необходим апгрейд. Ledger Nano устройствата използват два бутона. С всеки от тях навигирате в менютата, а потвърждаването на опция става чрез натискане на двата едновременно. Първоначалната настройка преминава през няколко етапа. Опътването се визуализира както на екрана на портфейла, така и на екрана на вашия компютър. Първата стъпка е настройка на PIN код, който може да се състои от 4 до 8 цифри. Следва задаване на recovery фраза. Ledger Nano устройствата работят с 24 думи. Те ще ви се изпишат само веднъж на екрана на портфейла. След това ще ви се покажат в разбъркан ред, за да проверите дали сте записали правилно всяка една от думите. За да зададете PIN, избирате цифра чрез навигиране с бутоните, след което потвърждавате с двата едновременно. Поръчително е да архивирате своите думи на сигурно място и да не ги споделяте с никого. Никой, който ви мисли доброто, няма да поиска да научи вашите 24 думи. Те са вашият бекъп, с който можете да възстановите устройството си. Следва проверка на устройството, която отнема няколко секунди. Тя се осъществява чрез приложението Ledger Live. Вашия хардуерен портфейл има уникален код, генериран от производителя и само истински портфейл бива разпознат от програмата Ledger Live. За да съхранявате криптовалути чрез своя Ledger е необходимо първо да инсталирате така нареченият App. Ние инсталираме най-разпространеният ап за биткоин. Следващата стъпка е генериране на адреси. Веднъж успешно инсталирано, приложението ви дава възможност да генерирате първия си адрес. Опциите са три. Ние ще изберем Native SegWit. Тези адреси започват с BC1 и основната им отличителна черта са ниските такси за транзакция. Другите две опции са Legacy. Тези адреси започват с 1 и SegWit. Адреси, които започват с тройка. Натискаме синия бутон Add Account и вече имаме първия си адрес. Една
Едно от най-големите предимства на Ledger Nano X модела е наличието на Bluetooth. Той ви позволява да използвате портфейла си с мобилно устройство без нуждата от кабел. Препоръчваме ви да теглите приложението чрез линка през официалния Ledger сайт, за да избегнете риска от фалшив софтуер. Ledger Live приложението е налично както за Android, така и за iOS. След като инсталацията приключи, включвате Bluetooth на телефона и избирате своето устройство от опциите. Свързването се случва подобно на всяко Bluetooth устройство, като е необходимо потвърждение и чрез бутоните на портфейла. Следва синхронизация, която става през менюто Accounts на Ledger Live в приложението. Необходимо е да сканирате с Ledger Live на телефона визуализирания на монитора QR код. Щом се появи зелена отметка Synchronized, вие сте готови за транзакция. Ledger Nano S се настройва и управлява по сходен начин. Разликите са в разположението на двата бутона и в необходимостта от връзка с кабел, тъй като Ledger Nano S няма Bluetooth. Все пак можете да свържете своя Ledger Nano S със смартфона си, стига той да е с операционна система Android. Необходимо е да имате и преходник за кабела. След като свържете портфейла, отново е необходимо да синхронизирате адресите си с тези генерирани на компютъра. В случай, че имате допълнителни въпроси, свързани с употребата на хардуерни портфейли Ledger, можете да посетите форума bitcoinbg.eu. Линк към темата ще откриете в описанието. Разгледайте и нашите предложения за криптоаксесуари в магазина на форума.